Здравейте всички! Едно много хубаво начало в момента направихме, като се видяхме виртуално, надявам се скоро и лично да се видим. Започваме курса по разпознаване на птици за 22-а година. Първо съвсем накратко да споделя кои сме ние, кои сте вие, вече се представихте. По принцип курса се води в няколко града в страната, дори в региони. Колегите от Свищов, Варна и Хасково обхващат повече от един град. Както виждате, голям екип сме, различни водачи на курсовете, като в София, поради големия интерес, тази година формирахме три групи. Всъщност тази група се водя аз, Ирина Матеева се казвам. Виждате на екрана и моят телефон. Но също така в имейла, който ви изпратих, във визитката имате също моят телефон. Ще се радвам да си го запишете, за да имаме връзка, така по-оперативна. Принципно аз съм завършила зоология в Софийския университет. С птици се занимавам от 5-ти клас, много преди да завърша университета. Понастоящем работя като отговорник по европейските политики в Българско дружество за защита на птиците. И от вече трета година водя този курс по наблюдение на птици заедно с моите колеги. И сега като първа задача, моля, познайте кои са двете птици, които са сложени тук. Като тези, които повтарят курса, като Велина, примерно, ще се постараят да забълчат. Значи, Никола? Айде, Никола, кажи. Едната мисля, че е сокирица, другата кос. Кое е кос? Косът е втората, а сокирицата е първата. Ама не е сокирица. Някой ще помогне ли на Никола с птицата, която се намира в ляво? Аз, Захари. Айде, Захари, помогни на Никола. Едната е скорец, другата е кос. Точно така. Защо обаче Никола се обърка с сокирицата? Защо скореца е по-малък, а сокирицата е по-голяма. Да, но и двете имат бели петънца. Сокирицата обаче е по-кафява. И тук така, затова Никола малко се пообърка. Но да, това са два вида птици, които се срещат и в населените места. И често се срещат около нас. И едно от, както нали, по-рано стана за въпрос за синия и за големия синигър, коса и скореца са видове птици, които са едни от първите, които хората научават. И кучетата, които спът зад мене, стават да си заминат. Така, всъщност тук искам да ви кажа няколко думи съвсем накратко за Българско дружество за защита на птиците. Ние сме сдружение в обществена полза, което работи за опазване на природата в България, чрез дейности за опазване на дивите птици, за важните за тях места и местообитания и така допринася за благоденствието на хората. По принцип, тук има една YouTube презентация. Само секунда, изчакайте така. Извинявам се много. Тук така има, на този линк има едно малко кратко видеофилмче, представящо дружеството. Изкушавам се да ви го пусна, но обикновено през Zoom, когато се пускат такива филми, не вървят добре. И затова ви предлагам
след края на курса, като си, когато получите PDF презентацията в Facebook групата, може да го изгледате самостоятелно. Той е съвсем, съвсем кратко. Като част от вас вече са членове на БДЗП, но всеки, който има желание, интерес да опазва птиците, да ни помага, може да се присъедини и да стане член на дружеството. По принцип, за самото обучение по наблюдение на птици, в София то се провежда много отдавна, повече от 7 години, а от 2020 година се провежда и във всички тези населени места, които видяхте в списъка, в София, Пловдив, Пазарджик, Хасково, Бургас, Варна, Добрич, Шумен, т.е. в доста райони в страната, като винаги се намират хора, примерно от Благоевград, които се обаждат и казват: а в нашия град няма ли да направите курс? Но все още силите ни достигат за толкова много курсове на различни места, с много участници, като през 20-та година 55 участника завършиха успешно, през миналата година 101, като обикновено в списъка на всеки курсист за продължение на курса се появяват около 250 вида птици, като със сигурност тези, които са така постоянни, ще имат най-малко 20 дни прекарани сред природата в наблюдение на птици. Някой тук говореше за изпит. По-скоро няма изпит. Той изпита е всеки ден, нали, когато сме на терен. Докато се учим да разпознаваме птиците. Миналата година за първи път направихме нещо като орнитологично състезание, което беше с такъв състезателен дух. Бяхме разделили участници от различните групи. В смисъл, бяхме се събрали на Атанасовско езеро, където БДЗП провежда ежегодна бригада природозащитна. И всъщност участници, курсисти от различните групи от цялата страна. И имаше такива задачи, им бяхме поставили, да определят и да преброят птиците тук и там, и по време на миграция. Имаше и такива забавни въпроси. Опишете птица само с въпроси, с да и с не. На практика беше със състезателен дух, но на практика видях, че всъщност участниците много се забавляват. И много приятелства бяха създадени между участниците, и в крайна сметка всички успешно завършили курса ги поканваме да се включат в една Facebook група, която се казва Близки срещи с птиците, както се казва и курса, където и след самия курс хората продължават да си обменят информация, дори когато си ходят на гости за наблюдение на птици, когато организираме общи дейности, свързани с наблюдение на птици, си комуникираме така с всички, които са така по-запалени за наблюдение на птици. И след завършване на курса също продължаваме да поддържаме връзка и да излизаме за птици, да участваме заедно в такива дейности на дружеството, свързани с птици. Защо всъщност провеждаме това обучение? От една страна е голямо удоволствие за нас, които работим професионално, целият този екип, който видяхте от обучители. Работим професионално с опазване на птици. Специално моята длъжност е такава, че се занимавам с институции, политици, жалби, Европейската комисия и така нататък, което не е най-забавното нещо в природозащитата. По-скоро най-предизвикателното, и на колегите също се занимават с доста сериозни аспекти от природозащитата, но в крайна сметка винаги е голямо удоволствие да се работи с запалени за опазването на природата хора.
От друга страна, самите хора също изпитват удоволствие от това да излязат с природата заедно, да споделят общи интереси, да посрещат заедно предизвикателства, като например да определят по песен една или друга птица. Също така, по този начин, чрез курса по наблюдение, популяризираме самото наблюдение на птици като дейност, която всъщност носи много информация за нас, за разпространението на птиците. Ето, някои от вас казаха, аз чух от приятел, от приятелка, от предишен участник в курса. Така че и в това сме убедени, че по този начин се случва. Също така се повишават уменията на участниците. Най-добре могат да ви кажа тези, които вече са изкарали курса. Но освен това ще ви дам и една задачка в края, с която да преценим от началото на курса, от днешна дата, още преди да сме излезли, до края на курса, всъщност колко повече птици сте научили от това, което знаете по-рано, отпреди. И също така е много важно за самата природозащита и самото опазване на птиците, както ще разберем и в хода на самия курс. По принцип, програмата на курса е основана повече на практически дейности. От началото ще започнем днес тази лекция е въвеждаща. Следващата лекция ще бъде по-насочена към методи за проучване на птици и как да наблюдаваме птиците в природата. След което ще има един цикъл от доста лекции, чрез които ние ще учим различните видове птици според типовете среда, която обитават. Градски, горски, на откритите пространства, морски, планински и така нататък, за да е по-лесно да ги научим. Като в край на курса също имаме една лекция, вече тогава е вече много топло лятото, много дълги дни, хората много искат да ходят напред-назад и трудно се съсредоточават, но все пак, преди да приключим интензивната част на курса, ще се запознаем и с въпросите на опазването на птиците в България. Като по време на излетите ще демонстрираме методики за броене на различни видове птици, ще се упражнявате да ги прилагате. Обикновено излетите не ще бъдат еднодневни в околностите, наобщо казано, на София, на региона, като идеята е при такива по-дълги еднодневни излети с коли, с пътуване някъде до максимум до час-час и половина в едната посока, за да имаме време за наблюдение на птици. Но също така включва и посещения в други райони, като например Маджарово. Миналата година ходихме до Беленските острови, до Северното Черноморие, до Южното Черноморие. Вече зависи от нагласите и възможността на участниците. Тук подчертавам, че няма условие, което да е задължително посещение на всички излети. Всеки от вас има програма, възможности и така нататък, но колкото по-често участвате в излетите, толкова повече птици ще научите и повече ще затвърдите знанията си. Като целта ни е да можем да достигнем един брой от 150-200 вида птици, които сме наблюдавали и познаваме в природата. По принцип, как учим в рамките на курса? Имаме теоретична подготовка. Основни са тези онлайн лекции, които правим, но също така определители, този полеви определител, който Никола показа. Аз също мога да ви го покажа, ще го видите след малко на картинка. Но също така има електронни определители и тук ще видите, специално този е много важен, защото това е определител на гласовете на птиците. Всеки вид птица, но там вече трябва да ги знаете на латински език, но и това ще може да ги научавате, защото в определител ги пише и на латински, и на български.
И можете за всеки един вид птица, когато ви напишете латинското име, да разберете различните видове звуци, които издава. Ученето на песните на птиците и звуците на птиците е доста по-трудно, отколкото визуалното наблюдение, но и то се учи. Също така основно наблягаме на излети, където си водим бележки, правим скици, списъци на видовете. Също така има тренировъчни тестове, след малко ще ви покажа онлайн, които може да си прилагате. И също самоподготовка, което означава излизаме в парка, отиваме на витоша и така нататък. Сами се оглеждаме и се опитваме да определим птиците, които са около нас. Във Facebook групата има и такива хора, които снимат, споделят снимки. Задаваме си въпроси, коя е тази птица, коя е онази птица. Опитвате се да я познаете, пишете защо смятате, че тя трябва да се обосновавате всеки път. Защото ето понякога стават и такива, помагате си едни други. А пък аз, нали, когато вече сте окей, ако всички се затрудняват, задавам жокери въпроси, които да ви ориентират, но постепенно става все по-лесно и по-лесно да се познават по този начин птиците. Как преминава един обучителен ден сред природата? По принцип, за всеки излет е необходимо да има минимум 5 участника, за да се проведе. Както споменах още в началото и с хората, които са, нали, с малките деца, започваме много рано. Като обикновено началният час за сборния пункт, в зависимост от времето, колкото става по-лятно, толкова повече се изтегля по-рано, някъде между 6:30 и 8 часа, като обикновено началото, което си поставяме, е някъде около 7:30. Обикновено вече зависи колко далеч и къде отиваме и какво искаме да видим. Общо взето рядко се случва да започнем в 6:30 или да се срещаме в 6:30, но в определени случаи и това се случва. Но няма да е практика. Обикновено 7:30 са сборните пунктове и вече зависимост, ако трябва да отидем по-далече, 7 часа. Като продължителността е между 6 и 10 часа, в зависимост от това каква е дестинацията, колко време се очаква да бъдем навън. В събитието, което поставям на Facebook страницата, ви записвам какво е добре да си носите, подсказки, да не си забравяте. И в зависимост от мястото, където отиваме. Примерно, ако е нужно да си вземете дъждобран за всеки случай, защото, примерно, през май има и такива превалявания доста чести, или пък ако ще е по-дълго или е по-студено, да не забравите да си вземете, примерно, някой термос с чай. Ето такива неща. С времето ще свикнете. Аз миналата година имах една курсистка, която обикновено, нали, не е от рано ставащите, но и до ден днешен, когато ходим някъде за птици, тя става колкото рано трябва, си става, но само за птици, за всичко останало не важи. По принцип правим наблюдения, за 5 минути записваме чути и видени птици на всяка локация. Правите си описание на белези на птици. Някои от курсистите си го правят в отделен тефтер, други си слагат бележки в определителя. Обикновено, като видим дадена птица, началото, докато се научим какво точно виждаме, винаги правим сверка с определител. И по принцип, не си мислете, че добрите орнитолози не ползват определители. Всички ползваме определители. Винаги, когато има нужда, работим с определител, слушаме птиците, правим списъци на видовете и преглед на видените видове. Като това е едно от условията, които са важни, е когато ходим на излет, да не вземаме със себе си домашните любимци, децата, приятелите, т.е. хората, които не са записани в курса,
И тук така трябва да подчертая, че хората, които не са заявили конкретен интерес да участват в курса, ако ги вземете с вас на терен, на тях ще им стане много бързо скучно и вместо да си прекарат добре, накрая ще бъдат много, как да кажа, просто обратният ефект ще се постигне. В нашата група има три деца на 7, 8 и 10 години, както разбрахте вече. Аз съм говорила с всеки от родителите. По принцип имахме такава възможност да записваме и деца под 18 години, но не очаквахме чак толкова малки да се запишат, както и да е. Значи на всички от родителите казах, че всъщност курса е за възрастни и че се става рано, както се вижда тук, така че малките ентусиасти ще трябва да просто да се стремят да бъдат заедно с големите, да бъдат по-търпеливи, по-издържливи и не че не е възможно, но така или иначе родителите им са с тях и имат цялата грижа за тях. Просто нали, аз за съжаление няма да поемам, то не за съжаление, но аз няма да поемам отговорност за, нали, за децата от гледна точка на всичко, което трябва да се следи като сигурност и така нататък. Иначе по отношение на въпроси, на знания, всеки, който има въпроси, и на всеки обясняваме, на всеки показвам. Така че в това отношение всички ще бъдат равнопоставени, независимо дали са на 7, 17 или 57 години. По отношение на самоподготовката, това, което споменах вече, е свързано и с... На този линк тук може да намерите такъв наръчник от тестове, тренировъчни тестове и определител. Трябва да се регистрирате на този сайт. Също така за Facebook групата, която споменах, София Birds ID. Ако някой от вас, има хора, които още не са се включили във Facebook групата, тя ще ни е основна за комуникация. Имаме обаче трима души, които не ползват Facebook. Като двама от тях ще го ползват чрез профилите на техните приятели там, семейство и така нататък, за да са по-оперативни. И една дама, с която ще си контактувам, нали, отделно, но просто тя няма да може да следи всички тези неща, които правим в самата Facebook група, за съжаление. И също така имаме една форма за оценка, която е добре да попълвате. Вие ще виждате този линк в края на всяка лекция. Така че е добре да попълвате като обратна връзка към нас, за да имаме представа всъщност как вървят нещата. Но ако имате някакви проблеми, ако имате някакви въпроси, ако нещо не ви е окей, не се притеснявайте да ми се обаждате, да ми пишете. По-добре е да обсъдим неща, които, нали, нещо ви притесняват, отколкото да си ги пазите за себе си. Опс. Чекайте сега, тук че си изгубих лекцията. Така. Ето това представлява тренировъчния тест, за който става дума. Излиза ви снимка на птица, имате няколко отговора и вече според тези отговори, нали, вие отговаряте, ви показва дали отговорът ви е верен или грешен. Ако имате верен отговор, получавате точки и по този начин може да се самите вие да се тествате до каква степен познавате птиците. Какво ви е необходимо за курса по наблюдение на птици? Нужен ви е определител, някой вече го имат.
Нужно ви е да имате някакъв бележник, в който да си записвате бележки. Особено важно е, когато, защото аз водя лекциите, но и на самите полеви излети, аз ви казвам точно кои неща да гледате, какво да гледате. Не всичко, което виждате в определител, може непосредствено да го видите в природата. Тоест има полезни неща, които не може да намерите в определител, но може да си ги допълнително да ги научите по време на излетите. Бинокъл е хубаво да имате. Също така е необходимо да имате смартфон, телефон и да качите на телефона си приложението SmartBirds Pro. Още на първия излет ще говорим за това приложение, ще се научим да работим с него, за да и да записваме птиците в него, защото това е приложението всъщност, в което повечето ние ще записваме по време на курса птиците в това приложение. И след това повечето всичките мониторингови природозащитни дейности, насочени със събиране на данни за птици, се ползват с това приложение. То не е само за птици, има възможност да се въвеждат бозайници, растения, така че е доста практично. По отношение на биноклите, има най-различни, т.е. има най-различни марки бинокли, като тези, които са записани тук, Nikon, Olympus, Opticron, Swarovski, са добрите марки за гледане, като Swarovski са по-висок клас и обикновено са по-скъпи, доста по-скъпи. Nikon, Olympus, Opticron са достъпни икономически, като имайте предвид, че един хубав бинокъл за наблюдение на птици ви струва някъде от порядъка от примерно около 400 до 500 лева може да вземете хубав бинокъл. Много евтините бинокли от сорта на 20, 30, 100 лева на практика не стават за гледане на птици, защото е важно биноклите да имат просветлена оптика, за да може да виждате и да разпознавате птиците, да имат острота, иначе ще виждате едни тъмни петна или различни нюанси на цветове, които въобще нямат нищо общо с действителността. Примерно за сгради, за хора да се наблюдават отдалече, може да вършат работа с всякакви бинокли, но за птици са тези. Като принципно Nikon и Olympus, аз много ги харесвам, Swarovski не съм и по джоба. Има и такава опция за бинокли Opticron. За всички участници в курса, ако искате да си закупите такъв бинокъл, ето на тази интернет страница може да си намерите такъв, какъвто за вас е удобен. По принцип 8 по 40 или 10 по 50, това са двете възможности, които са най-добри в смисъл за целите на курса. И всъщност тук е записан и телефона на колегата, който се занимава с тях. За всички участници в курса Opticron предлага 5% отстъпка от цената, която се намира на интернет страницата. И също така, както споменах, важно ви е дневник да имате и да може да си правите скици. Като това са така общо казани нещата. И за да не губим повече време и тази лекция, т.е. да не е само такава съвсем въвеждаща, на практика ще започнем още от днес курса. Като какво следва, това, което ви препоръчвам, регистрирайте се за онлайн тестовете, регистрирайте се във Facebook групата, ако не ползвате Facebook, намерете приятели, роднини и хора, с които живеете заедно, които ползват Facebook, да ви помогнат в... Т.е. може да вие да ми кажете, че те ще се регистрират вместо вас, за да знам да ги приема.
и да можете всъщност да виждате всички останали също какво споделят. Попълвайте форма за оценка на лекцията, осигурете си определител и бинокъл, качете си SmartBirds на телефона SmartBirds Pro и сега започваме с седмичните онлайн презентации и изгледи за наблюдение на птици. И като за начало започваме с части на тялото на птиците. До сега си говорихме съвсем такива нали, организационни неща. След като приключим тази въвеждаща част, ще ви дам възможност за всякакви въпроси също да зададете, ако нещо не е ясно. Но за да можем ние да опишем една птица как изглежда, е много важно да познаваме нейните части. Особено когато не я познаваме, не може да сме сигурни. Трябва да знаем точно кои са частите на птицата, за да кажем, нали, тук е червено, тук е зелено, човката еди каква си, еди каква си. Като частите на птиците най-общо са клюн, сега ще ви ги покажа, челото, тази част се нарича чело, теме отгоре, тил, врат отзад, тук е страничната част на врата, гръб, кръста е тук, в тази част е кръста, има тази част тук, която покрива опашката, се нарича надопашие, самата опашка си е, нали, опашка, тази част, която покрива опашката отдолу, се нарича подопашие, тук, до тук. Има си корем, странични части на тялото, гърди, гуша, тук така, и гърло е точно под човката, като също така са важни частите на крилото, като най-горната част тук на крилото, която се нарича по плещи, най-вътрешните пера, когато крилото е сгънато, се наричат раменни пера. След това има второстепенни махови пера и най-външните пера са първостепенни махови пера. От покривните пера на крилото са малки, средни и големи надкрилия, се казват, покривните пера отгоре. Тук в тази част се намира крилцето в ето тази най-предна част на крилото. Също така, много често в главата има смисъл, птиците са много различни, но като цяло много често имат определени части на главата, които са важни при определене на птиците, като например надочната ивица, която минава, наречена вежда. При много птици това е такъв разпознаваем белег. Също така околоочния пръстен е това нещо. При някои птици е силно изразен, при други не се вижда. Също така важно е презочна ивица, ако имат ушно петно в тази част, мустак по-надолу, при различни видове, примерно, когато става въпрос за сови, където самата глава е с по-различна форма, има лицев диск, който се вижда, при гръбливите птици нощни и дневни има специална такава доста отдебелена част отгоре на човката, която се нарича восковица. Също така при някои птици, особено при водолюбиви, при гълъби, ноздрите се виждат много добре. Някои видове птици имат качулка. Тези пера, които са издадени назад и се виждат много добре, нали така, се оформят по различен начин, се наричат качулка. Като ето примерно при различни видове сови,
различна форма на лицевия диск имат, по различен начин изглеждат. Ето тук може да видите, нали, съвсем различен начин, по който изглеждат самите видове птици, и вече това, този лицев диск се описва как изглежда. Когато птиците са в полет, са важни крилата, в смисъл такъв отцветяването на самите крила. Ето тук виждате, например, белопашат мишелов в полет отдолу, сойка в полет отгоре. Виждате, че крилата имат характерно отцветяване, и въпреки вариациите, примерно при гърбливите птици, това характерно отцветяване е общо взето едно и също. Като когато крилото се гледа отдолу, нали, когато се гледа отгоре и в кацано състояние, говорим за надкрилия, същите тези покривки се наричат подкрилия, когато се виждат от долната страна на крилото. Пак са малки, средни и големи, като крилцето е тука, като тези пера, които са в предната част на крилото, те се наричат първостепенни махови пера. В долната част, т.е. след това следват второстепенните махови пера, и тези, които са най-към крилото, това са раменните пера. Обикновено те отгоре се виждат по-добре, отколкото отдолу. Като по същия начин се виждат отгоре крилото. Ето тук така, вижте къде се намира крилцето. Тук така като малко. Отгоре, то отдолу не се вижда. И всъщност различните шарки, примерно ето тук виждаме, че големите и средните надкрилия на сойката са характерни, раирани синьо-черни, като има бял прозорец на второстепенните махови пера, бяло на топаши, примерно. Мишелова има, белопашатия мишелов има тук в при рамената, има по-тъмни подкрилия, които при първостепените махови пера всъщност са първостепени подкрилия. Са по-тъмни, отколкото тези, които са в рамена, тук така в по-вътрешната част. Има характерна и черна ивица на първостепените и второстепените махови пера, бял прозорец. Ето ви едно крило също така и на водолюбива птица, зеленоглава патица, където се вижда, примерно при патиците, това е много характерен белег, се казва огледало, нали, което е различно при различните видове патици, видоопределящ белег, и в полет се вижда много добре, в кацано състояние почти не се вижда, но има разлики. И тук, когато говорим за различните части на тялото, принципно трябва да имаме в предвид, че има огромно разнообразие, нали, по различните части на тялото, дори могат да се определят различни видове птици. Дори ако вземем клюна, например, насекомоядните птици имат много тънък клюн, зърноядните птици имат дебел и къс клюн. Това е примерно клюн на козодой. Те ловуват във въздуха насекоми. Кълвачите имат здрав, такъв остър клюн за да могат да намират храната си под кората на дърветата. Също така други зърноядни птици също с къс и дебел клюн. Гръбливите птици имат този масивен или по-малко масивен завит надолу клюн. Водолюбивите птици, при патиците клюна е плосък, и това е, те са такива тръбопасни. Рибоядните водолюбиви птици имат обикновено дълги клюнове.
Ето други видове клюнове, това са на лопатарката, на ибиса, това са птици, които се хранят с ръкообразни в тинещите части. Бекасината също пък си пахачовката да си търси храна в, в тинята. Така че дори когато и на следващата лекция ще говорим по отношение на, нали, на различните силуети, на различните видове птици, по начина, по който изглеждат различните видове птици, дори да не виждаме всички форми, можем да предположим поне какво виждаме, само по характерните техни белези по клюновете. Ето тук има и различни видове опашки. Тази опашка, предполагам, всички я познавате. Това е опашката на селската лястовица. Тази опашка, бихте ли предположили на коя птица е тук? Никой не ще да предположи. Не се чува? Каква е на цвят опашката? Опашката на цвят е черна с метални отблясъци, може и синя да ти изглежда. Това е опашка на сврака, по принцип. Узнай си! Да, това е опашка на тетрев. Така че опашките също са много характерни за различните видове птици, т.е. как изглеждат птиците и после как пеят също, особено за някои видове птици, има много голямо значение, за да можем да ги разпознаваме. По отношение също така на поведението на птиците също е много важно, когато ги гледаме в полет. Има най-различни силуети, най-различни начини на полет, по които можем да ги познаваме. Има птици, които летят праволинейно, примерно враните. Има птици, които летят вълнообразно. Повечето врабчови птици са такива. Чинки, примерно врабчета, когато летят, те летят така в вълнообразно. Имат други птици, като кълвачите, примерно имат така наречения гмуркащ се полет. Те летят, издигат се нагоре, след което свиват крила и се спускат надолу и така се получава като една вълна. Ето така се лети. И дори да не видите никакви цветове, ще разберете само по полета, че прилита кълвач. Вече какъв кълвач, оттам не се знае. Също така има малко хаотични полети, изглеждат особено при птиците, които ловят насекоми във въздуха, като лястовиците, като бързолетите. Те изглеждат все едно се щурат из небето. Има птици, които летят на едно място, особено когато ловуват. Това е много характерно за киркенеза, черношипата ветрушка, също го прави орела змияр, обикновения мишелов. И този вид на полет се казва трептящ или такъв. Трептящ. Сега, по принцип, също така гърбливите птици, пък и щърки или пеликани, много често използват планиращия полет. Т.е. те се издигат на определена височина, след което започват да използват въздушните течения, за да се придвижат от точка А до точка Б, тъй като тези птици са големи и имат нужда от нещо да им помага да запазват енергията си. Когато махат с криле и отива доста енергия, затова използват въздушните течения. И за да могат те да използват въздушните течения, те също използват така наречения реещ се полет. Или много често, може би сте виждали, особено ако сте наблюдавали щърки или покрай морето, които мигрират, започват да се да кръжат и постепенно кръжейки се издигат нагоре и стават все по-малки и по-малки, т.е. набират височина. Те използват въздушните течения, просто лягат върху тях и топлите въздушни течения ги извеждат нагоре, на по-голяма височина, след което те се спускат да планират, докато изгубят височина, след което пак повтарят същото движение. И също така има и така наречения пикиращ полет,
когато птицата се спуска стремглаво. Обикновено се използва по време на лов от хищните птици, особено соколите. Много птици летят поединично, но също така има видове, които много обичат да летят на ята, особено по време на миграция или по време на зимата, когато не се размножават. Като има няколко вида ята, едното, това е хаотично ято, примерно по този начин летят щъркелите, когато мигрират. Мрежовидно ято е примерно когато скурците, ако сте виждали ято от скурци, които летят. Дъговидно ято, това е ято, което има някаква структура, т.е. птиците летят под формата на дъги. Това се е характерно за пеликаните основно. Летящи като пеленг в някаква редица. Много често го правят кормораните, клиновидно ято и също така го правят и гъските. Клиновидно ято е характерно за жерави, за гъските понякога също. Макар, че повечето гъски летят или използват такива големи дъговидни ята, когато са много, или пък в пеленг. Също така, основно за гръбливите птици, ние по-късно пак ще се спрем на тях, са много важни техните силуети. По силуета на птицата може да се, и по нейния профил, може да се познае какъв е вида птицата, какъв е вида на птицата, защото имат различни видове силуети, като например някои птици, когато се реят, гръбливи птици, крилете им са вдигнати нагоре, примерно като на царски орел, на скалния орел, така наречения V-образен профил. Други птици имат хоризонтален профил, ето по този начин, хоризонтален профил, примерно, имат усоядите. Други птици, когато планират и когато се реят, крилата им са все едно увиснали надолу, като например малкият кръслив орел. И също така има и птици, които профилът им изглежда леко начупен, като на чайка. Например, това е орел рибар. Също така, като се гледат отдолу, някои птици имат по-широки крила в сравнение с, нали, съотнесено към тялото, обаче дълги опашки, дълга глава, например това е морски орел, или пък много такава къса глава в сравнение с тялото, като при обикновения мишалов, по-къси криле, или пък като при блатарите, доста дълги и тънки криле в сравнение с цялото тяло. Така че това са най-различни белези, които ни ориентират как изглеждат различните видове птици. И общо взето, като за начало, мисля, че доста информация ви дадах, освен такава логистична и вече чисто съвсем практична по отношение на птиците. И тъй като всяка седмица ще си имаме седмично предизвикателство, вашето първо седмично предизвикателство, тъй като сме вече към края на лекцията, е да научите частите на тялото на птицата, да си изберете любима на вас птица, може да си ползвате снимка от интернет или ваша снимка, или както решите. И върху самата снимка на птицата, или пък може рисунка да си използвате, да означите по начина, по който е на тази скица е означена, кое е темето, кое е тила, кое е челото, и всъщност да я опишете, като използвате частите на тялото. Примерно, теме е кафяво, чело бяло и така нататък, в зависимост коя птица си изберете. Ако си изберете коса, ще има да си описвате всичко в черно, но ви предлагам да си изберете нещо по-пъстричко. Като споделете вашата схема в Facebook групата с другите участници. Също така,
за всеки от вас ще ви помоля сега в следващите дни, значи тази, това седмично предизвикателство е до следващия вторник, включително сряда, смисъл такъв преди следващата, трябва да бъде преди следващата лекция. Имате срок от една седмица, за да може да си направите схемата. Докато втората ми молба е свързана с това всеки от, един от вас, без да гледа в определител и без да, нали, да се консултира с интернет, да седне на един лист, било той или пък на компютърен лист или на хартилен лист, както ви харесва, и да си направите списък на, на видовете птици, които вие според вас може да познаете безпогрешно. Тоест, знаете, че тези видове ги познавате, както кой каза преди малко, че вече забравих, аз познавам голям синигер и син синигер. Нали, смисъл такъв, ако се замислите, може да се окаже, че знаете и сивата врана, примерно, или свраката. Но вземете и си направете един такъв списък. Тези списъци обаче ми ги пратете на мен на имейла. Идеята е в края на курса, когато приключим курса, пак да седнете и да си направите такъв вид списък с видовете, които познавате, и да видим всъщност от началото до края каква е промяната, колко вида птици сте успели да научите. Така че тези списъци нито ще ги показваме на, т.е. нито ще ги споделяме в групата и така нататък. Просто е идеята в началото да знаем откъде сме тръгнали и аз да имам някаква ориентация горе-долу колко хора са по-напред, колко са по-назад, защото винаги има хора, които познават само големия синигер, но в един момент се оказва, че повечето хора познават поне 10 вида птици, когато се замислят. Така че, включително аз съм сигурна, че познавате и белия щъркел. Така че надали ще има хора с един или два вида птици. Но както и де. Това е си за нас. И тук виждам, че Евелина пита, очаква ли се другите да познаят птицата, която описваме? Ами да, хубаво би било да се очаква да я познаят, но в крайна сметка, нали, това е част от... колкото по-добре си опишете птицата и я покажете, толкова по-добре и останалите хора, останалите в групата ще разберат. Но тук, така доколкото си спомним, има хора, които си казват коя птица си определят. Всъщност тук упражнението е по-скоро да успеем да си опишем любимата птица с частите на тялото. Това е по-важно, отколкото да я познаят останалите. И защото ще имаме много след това запознаване. Така, и това вече всъщност е последния слайд и мястото, ако някой има въпроси, да зададе. Като идеята е да направим първия си излет в неделя. Сега доста хора писаха, че им е по-удобно в събота, но за съжаление за тази събота имам аз някакви други планове, които не мога да отменя, и затова ви предлагам да се видим в неделя. Като идеята тук е да бъде виждате ли ме, извинявайте, виждате ли презентацията? Да, виждаме я. Добре. Да, виждаме я. Добре. Идеята е тук така да започнем, т.е. да си кажем за основните начини, как наблюдаваме птици, как се държим в група, как всъщност как работим с Smart Birds и също така да наблюдаваме птици преди да се е напълнил парка с хора. Така че в неделя от между 7:30 ще ни бъде сборния пункт. Аз в Facebook
ще ви пусна и точната локация, където ще се срещнем. Това ще бъде входа на Южния парк от към метростанция Витоша. Там има една голяма поляна в началото. Там ще се видим. А следващата лекция ще бъде следващата сряда от, на 30 март от 19.30 часа, когато ще разглеждаме методи за проучване на птици. Сега, ако тук вече искам да чуя и вас, ако смятате, че 7.30 ви е късно, кажете, нали, пак да бъдем от 7 часа, но все пак искам да чуя и вас в това отношение. Така че давам ви думата. Да, слушам. Е по-добре за лекциите. Моля? За мен лично 7 часа е по-добре за лекциите, но все пак и другите да кажат. Аз съм окей за 7.30. Да, и аз мога 7.30. Добре ми е на мен. Ами ако искате, дайте с ръка вместо всеки да се включва и да казва. А пък през това време, ако някой има въпрос, значи всеки, който е окей за 7.30, нека да си вдигне ръката. Или да напише в чата. Не, то по принцип, ако си вдигнете ръката, то аз ги виждам всички, нали, тук пред себе си. Ако някой има въпроси, нека да ми каже. Това, което искам да споделя, всъщност да знаете, че макар че го представям това във Facebook групата, аз създавам и събития, освен това, в самата Facebook група, нали, за излета. Така че там ще посоча и точната локация и пак ще ви припомня какво да си носите. Като случая, общо взето ще бъдем някъде до към обед. В смисъл, това ще няма да бъдем толкова заети. Така като гледам обаче, многото хора, повечето хора не има чак толкова удобно в 7.30. Така че аз като ви пусна линка за следващия път, пак ще го направя в 7 часа, макар че тук в лекцията пише 7.30, имайте в предвид. Пък вече по-нататък, ако в един момент се окаже, че 7 часа е много рано за всички, когато дните станат по-дълги, може да го променим за 7.30. Тук е мястото също така, на което аз ще спра и записа на лекцията.